Винаги, когато минута е 26 секунди, какво означава? Име означава това, което е зад гърба ми, моята организация. Group Organization Union. Относно минута е 25 секунди, това ми първото е, че имате часовник, второто, това обичате часовник и така нататък. Третото, че управлявате правилно живота си времето, за минута е 25, за 26, че сте много умни и постигате някакви цели, независимо дали е свързано с работа или изречението спрямо една секунда. Прощавате понякога негативизма на мързела в България и ми спира, блокира ми положителното мислене спрямо изразяването. Негативизмното шуметърно навсякъде. Както и да е, минута е 26, означава, че независимо дали имате организация, фирма и така нататък, или сте нямали, сте имали, до пенсионерска възраст, нещо правите, което е значимо за вас. И общо. Близки, познати, роднини, нероднини и така.